Ще отида и ще кача това момченце чак на върха на дървото и после ще съборя оградата и ще подаря градината си за вечни времена на децата. Той наистина беше много огорчен от това, което бе направил. Така великанът слезе тихичко на долния етаж, отвори леко вратата и тръгна през градината. Но когато децата го видяха, оплашиха се и всички избягаха. В градината отново настана зима, само малкото момченце не избяга, защото очите му бяха замъглени от сълзи и не можеше да види страшния великан. И той се подмъкна на пръсти зад него, подхвана го нежно и го качи на дървото. То мигом грейна отрупано с цвят и птиците долетяха и запяха в клоните му. Момченцето протегна ръчички и обгърна врата на великана и го целуна. Другите деца, щом видяха, че великанът вече не е зъл, се втурнаха отново в градината, а с тях дойде пролетта. Сега градината е ваша, каза великанът на децата. После взе един голям чук и събори оградата. И когато хората отиваха по обяд на пазар, видяха великана да играе с децата в най-чудесната градина на света. Те лудуваха чак докато се стъмни, а после отидоха да си вземат довиждане с него. Но къде е малкият ви приятел? Попита великанът. Онова момченце, което качих на дървото. Великанът го беше обикнал най-много, защото то го беше целунал. Не знаем, отвърнаха децата, трябва да си отишло. Кажете му непременно да дойде утре, рече великанът. Ала те му обясниха, че не знаят къде живее и че никога не са го виждали, той се натъжи. Всеки ден след училище децата идваха да си играят с великана в неговата градина. Но той никога повече не видя малкото момченце, което беше обикнал. Беше мил с всички деца, но се спомняше на това дете и често говореше за него. Колко ми се иска пак да го видя, обичаше да си повтаря той. Минаха години и великанът остаря и изнемощя. Вече не можеше да тича наравно с децата, затова по цял ден лежеше на един голям люлещ със стол, наблюдаваше и как си играят и се възхищаваше на градината си. Толкова много хубави цветя имам, но най-красивите цветя са децата, казваше той. Една зимна сутрин, докато се обличаше, той хвърли случайен поглед през прозорец. Сега вече не мразеше зимата, защото знаеше, че тя е само заспалата пролет и че цветята просто си почиват под земята. Изведнъж, изумен, потърка очите си, погледна отново навън и не можеше да повярва. Наистина това, което виждаше, беше някакво чудо. В най-скрития ъгъл на градината едно дърво се беше отрупало с прекрасни бели цветове. Клоните му бяха от злато и от тях висеше сребърен плод. Под него стоеше малкото момченце, което беше обикнал. Великан стича долу, задъхан от радост и се втурна в градината. Припряно забърза напряко през травата и се приближи до детето. И когато вече беше съвсем близо до него, лицето му почервеня от гняв. Защото по доланите на детето лечаха две рани от гвозди, два белега имаше също и на малките му нозе. Кой е посмял да нарани? Ревна отчаян великанът. Кой е посмял? Кажи ми, да ти извади голямата сабя и да го насъка на парчета. Не дей, отвърна момчето, защото това са раните на любовта. Кой си ти? Стреснат попита великанът и сърцето му кой знае защо трепна от страхопочитание и той падна на колене пред детето. А то се усмихна и му каза: веднъж ти ме пусна в своята градина, а днес ще те вземам при себе си в моята градина, която е рая. И когато децата дойдоха отново този следобед, намериха великана да лежи мъртъв под едно дърво и около него навсякъде се стеляха бели цветове. Аз не знах, че така ще свърши приказката, но